Готове. Кажи ме, муце. Не може više, готов sam, izedeveš. Kembe mi pukna готов. Еба викаше ти, абе, муце, дека след 17 пиво 1000 цепа, ти дай па дай. Епа сега, мама мија. Абе, кой ме тера, бе? Кой ме тера, бе, да улекну у конjo, кой без тебе, мамо, бе? Муце, па издържи малко, бе, брат. Па ти си от издържив народ. Абе, u tebe sam vidimo što работила бе се. Слушай, оди бе, отбри се на мене, а я на тебе, немoj да се запинjamo ovako i ispadnemo se patničevi. Ей, муце, Što je? абе, нема смисла от тебе, много е светло. Какво беше? У тебе да бъде? Епа, Па пичи ме, отбри до плащателя, бе, там. да, бе, брат, само имаше едно веце. Юриш, бе, батко веце. Ей, Prvашичка, Prvашичка, Prvашичка. Puto bе, nemoj da si takva. Da mu jebo majko, bе, da mu jebo vojka ključana, bе. Да, бе, брате, съкснеш се ти, майко. Абе, оно е заклучено вече няколко години. Какво време лети. Jebamo majko. A sad kude? Абе, муце, кой е дека си почел да му улъзва от граду, що има веце? Kude bе ulaza zgradu? Pa da me vidi da me nas nasad iz grapa, nekav moćan da po majko milo. Имаш право, бе, брат, имаш право. Ей, ако само изпъди, можеше да го вече, брат. Слушай, абе гуто бе, абе ай ми да направимо едно инициативо, разбираш, па да дадем от той на прикатняци, на мало стопанство, разбираш. Да, бе, пареки на млати. Само чекай, бе, не може да чуе тебе, председник, или па некој от комунално, не лапсища. Oni da mogu gi čuje na njima za to i da mi se moćam ja ukratko i nema bez ja. Ebe, slušajte krač. Crkane šike. Ей, муце, абе ти с бешихо ли мислиш? Не съм, знаеш, има како се знае. Не бе той, сети се какво ми да направимо javno WC u grad. Па кажи, бе, повършно, я више, не може да издържу. Slušaj se goji, kad ih saberemo svite onije što bjesmo u komisiju što da desva na kafići da nema WC, da ih pije po jedno 10 piv. 17, kako nas... 17 ги, pa posle će gi servišemo i nema da gi damo, pa tek da gi vidu.